Добър вечер! Благодаря, че уважихте нашия спектакъл, който беше за повод да изпратим първото поколение на Бордо. За 8 години това създание Михайла Маринова беше на около 9-10 годишна, когато дойде. И честно казвам, аз не вярвах, че стигнал с нея чак до тук. От нейното поколение това е единственото, което остана и както разбрахте преди малко, успя да вдигне купата за първото място. Троян е малък град и в сравнение с другите балети, това, което направихме тази година, беше наистина нещо запомнящо се за нас и за авторитет на целия ни град, защото танцово студио Бордо вече в танцовите среди се познава. За Мишето! Относно Михайла, имам голямото удоволствие и честа и се радвам, че успях да бъда част от нейното възпитание, защото немалко часове сме прекарвали в залата заедно, немалко неща сме преживели и немалко е изтърпяла, защото танцово студио Бордо сменеше зали, сменеше ръководители, сменеше много неща, но не смени и не изневери на себе си и Михайла не ни изневери на нас и остана до края. Прекрасно семейство има тя и още едно прекрасно семейство ще остане тука, в залата и на тази сцена. Надявах се, че е по-лесно, когато изпращам първите поколения, но сега разбирам какво е било на моите колеги. Тази малка купа, на нея пише първо поколение Бордо. Един малък символичен знак, че тя винаги е добре дошла в нашата зала. Надявам се да продължи да иди. Заповядай, Миша. Един поклон, още един от нас. Миша ме да се изненада. Благодаря ви сърдечно.